Здравейте, уважаеми доцент Патърчанов. Сърдечни поздрави по случай вашата 60 годишнина. Този значим момент е прекрасен повод да се огледаме назад към богатия географски път, изпълнен с значими моменти, постижения и безброй спомени, които вие сте събрал през годините. Смятам, че вие сте едно вдъхновение за вашето семейство, приятели, всички, които имат щастието да ви познават. Вашата енергия и страст към живота са заразни и мотивират всеки, който се докосва до тях. На този тържествен ден бих искал да ви пожелая здраве, щастие и много творчество вдъхновение. Нека следващите години донесат още много професионални успехи и лично удовлетворение от работата, която вършите с такава страст. Поздравления за юбилея! Надявам се да продължите да бъдете приятел на географското знание и вдъхновение за всички нас, които ценим и уважаваме вашата работа и постижения. И сега да ви кажа всъщност защо съм така задъхан, защото се намирам на 4700 метра надморска височина и ви пращам специални поздрави от боливийските Анди.